Това ли ще предадете и на курсистите в бъдещата творческа академия Заешката дупка? Да. Да използваме случая да обявим приема за Творческа академия Заешка дупка, която основах в направление поезия, проза, киносценарий. Ралица също е един от лекторите в киносценарий, телевизионни сценарии, драматургия и рекламно писане. Да, съветвам ги да бъдат смели, да кандидатстват и естествено да бъдат искрени в писането винаги. Академията ще се случи през септември месец, края на септември, декември тази година. Крайният срок за кандидатстване е 25 август. Да. Какви са изискванията? Всеки ли може да подаде документи? Да, мисля, че всеки има правото да получи този шанс да се докосне до тези големи писатели. Не казахме някой от имената. Да, казахме някой от имената. Да кажа някой от имената. Захари Карабашлиев, Ина Вълчанова, Ангел Игов, Владимир Зарев от киното, Петър Вълчанов и Кристина Грозева, Мина Милева и Весела Казакова, драматургия Иван Добчев, Ана Васева, Елена Алексиева. Има още имена, които нямаме достатъчно време да изброим. Ще има съботно-неделни кинопрожекции, срещи с екипи. Общо взето една богата програма от семинари и уъркшопи, които мисля, че ще се харесат. В частта с прозата ще преподава Емануел Видински в бъдещата творческа академия Заешката дупка. Какво искате да предадете повече? Творческия опит, опита по принцип, общуването с хората, кое ще е важното за вас? Най-вече подхода към текста, тъй като човек, ако много обича да пише, това не е съвсем достатъчно, за да стане един текст литература. Той може да е някакъв друг личен текст, но не е литература. И можем да спестим на хората, които обичат да пишат и са избрали някакъв такъв творчески писателски път, да им спестим години лутане, това сега така ли, онова така ли. Човек, ако не е професионалист, не е завършил филология или пък просто няма много опит, това са много полезни съвети, които ние ще им предадем и които са много ефективни. Ние си прекарваме страхотно с курсистите, поставяме задачи, учим също така въпроса за егото. Хората на изкуството имаме голямо его. Това не е тайна за никого, но е хубавото то да е извън произведението ти. В произведението е хубаво егото да го няма, защото тогава четем само някакви такива автоеротични неща, колко съм велик и колко добре пиша, което е скучно. Вие самият сте музикант, пишете поезия, разбира се проза, преводи, издателска дейност, също е част от заниманията ви. Може ли да се предаде един такъв опит за 3 месеца? Може ли някой човек да осъзнае за 3 месеца дали трябва да пише за удоволствие или може наистина да публикува и да очаква творчеството му да е литература? Това може не само за 3 месеца, това може за 5 минути да се случи. Осъзнаването става дума. Нека кажа и това. Много хора се чудят, как ще направите от някой, който не може да пише добър писател. Това не е възможно. Не това е идеята на академията. Ние само ще подпомогнем този процес и то е някаква обмяна. Аз също уча от тези хора нещо. Тоест аз ще им предам моя опит, ще им предам моя подход, като идеята е не аз да ги направя всички да пишат еднакво. Идеята е всеки да намери своя стил. И за това трябва малко побутване и просто това е една добра кауза. Така е. Какво ще предаде Ралица Петрова на курсистите си, бъдещите си курсисти? Да са свързани с себе си и обсесиите си. Кино, за мен поне, аз съм била в киноучилища, там могат да те научат на техничарство. Това, което не учат е да си свързан с обсесиите си и някакви вълнения, защото само там можеш да черпиш като извор. Техничари много, артисти по-малко. Така е. Ралица ще преподава в Творческа академия Заешка дупка киносценарий. Тоест академията ще бъде насочена предимно към езика, към това, което ще се опитаме да изкараме от себе си и да го предадем разбираемо на другите.